Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал Христо Церовски. Понеже съм голям любител на бойните спортове и искам лично да допринеса за тяхното развитие, започвам нова поредица и с първото издание ще разкрия бойната карта на Max Fight 57. То ще се проведе на 10 февруари в зала София и ще можем да се насладим на 12 битки, от които 2 битки ще бъдат за титла. В основния матч от файт картата ще видим битка между молдовецът Максим Заплитни и възпитаникът на варненския клуб Вокил Али Юзаир. Тази битка отпадна от първото издание на световно известната кикбоксова верига Глори в България, но все пак ще може да се насладим на тази битка именно на Max Fight 57. 24 годишния варненец Али Юзаир ще се изправи срещу Максим Заплитни в среща в категория до 85 кг по правилата на К1 и ще се борят за титлата на Max Fight. Али Юзаир има световни титли по Muay Thai, К1 и е неколкократен републикански шампион. Молдовецът Заплитни е добре познат на българската публика, понеже имаше матч срещу друг варненец, а това е именно Александър Петров, с който се биха през юли месец на 2021 година на 45-то издание на Max Fight, където настоящия участник в веригата Глори Александър Петров успя да откаже именно Заплитни след брутални лоу кикове. Само месец по-късно Заплитни победи една голяма легенда в българския кикбокс и ММА, и това е Деян Топалски. За съжаление, именно след този Max Fight 46 Деян Топалски постави край на своята състезателна кариера след редица престижни отличия и победи и вече изцяло се съсредоточил върху треньорството на млади български момчета. Максим Заплитни има и още една среща срещу български участник, именно срещу коравия Николай Ников, която гледах на живо през 2023 година в Арена София. Продължаваме с матч за титлата на Фитспо в категория до 77 кг по правилата на К1 между Мартин Копривленски, който се готви при Марио Кирилов и набира сериозна инерция, и румънеца Корнелио Лисии. Българинът записа победа в Глори в края на миналата година, именно в своя роден град Бургас, и е крайно мотивиран да задмине по успехи своя по-голям брат, който го вкара в залата Стоян Копривленски. Също така ще се насладим на много интересна среща по бокс между шампиона на България по бокс в полусредна категория за професионалисти, който излиза срещу опитния венецуелец Хуан Луис, който е с 27 победи, 19 от които с нокаут и 8 загуби. При успех Георгиев ще влезе в топ 100 на световната ранглиста. Двамата ще се изправят в 8 рундов сблъсък и нека не забравяме, че българският бик, както е прякорът на Владо, записа много престижна победа именно срещу Здравко Попов в матч, който се проведе в зала Сила, град Пловдив, през пролетта на изминалата година и подгря именно срещата между Рой Велев и Григор Саруханян. Друг интересен сблъсък ще е матч-реванш между Пенчо Дочев и Мирослав Милков Спартанеца, които все още имат сметки за уреждане. През август 2021 година именно те двамата се изправиха в дългоочаквана среща на Max Fight 46, след месеци закани и предизвикателства в социалните мрежи. Сблъсъкът неочаквано приключи, когато падането на Дочев от ринга резултира в извадена става. Категорията ще е до 89 кг по правилата на ММА или така наречените смесени бойни изкуства. Max Fight 57 трябваше да предостави изключително зрелищна битка между 110 кг гигант Георги Нинов, известен с брутални нокаути и зрелищни срещи, и Тони Маркулев, който е изключително опитен боец под ръководството на Камен Георгиев. За съжаление, от боен клуб България обявиха в социалните мрежи, че противникът на Тони Маркулев е получил контузия и по тази причина срещата отпада. Тони Маркулев също така се готви в едно предстоящо издание на BKFC или така нареченият бокс с голи ръце, и именно Маркулев е в главната битка срещу друг популярен български ММА боец Калян Колев. Те ще се справят един срещу друг през март месец в град София.
За сметка на споменатото до сега ще имаме честта да гледаме братовчеда на Рой Велев, Кирил Борисов. Той ще се бие срещу опитния унгарец Лазло Ивани. Вече познатият на публиката Кирил Борисов направи своя дебют в професионалния бокс на Max Fight 55 в Свети Влас, където зрелищно нокаутира своя опонент и остави отлични впечатления в публиката. Лазло Ивани е с 27 срещи на профи-ринга и има 10 победи, 8 от които с нокаут. Унгарецът е играл срещу някои от топ имената в Европа в тежка категория по бокс, като 3 пъти успявал да изненада своите опоненти като гостуващ боксер. Лазло дори вече играл на българска земя, след като беше част от подгряващите срещи на двубоя между Кубрат Пулев и Кевин Джонсън в Арена Армеец през 2017 година. Лазло и Кирил ще се изправят по правилата на професионален бокс в тежка категория. Предстои ни да видим и среща по правилата на ММА до 77 кг между възпитаникът на Боен клуб България и Камен Георгиев Християн Ямболиев и 24 годишния молдовец Константин Карето, за когото този матч ще е дебют в ММА. И ще видим дали неговият сериозен опит в бойното самбо и граплинга ще влязат в сила срещу българския боец. Карето е вице-шампион от Европейско първенство по бойно самбо, както и национален шампион по граплинг, докато Ямболиев дебютира в ММА именно пред очите на Конър Макгрегор на изминалото издание на Max Fight. Той победи именно друг молдовец в лицето на Андрей Онофрей след перфектно изпълнение на армбар, който резултира в победа чрез сабмишън за Ямболиев. В друга среща ще видим атрактивния Бранко Бабачев, който е добре познат на българската публика, срещу съперник, който тепърва ще бъде оповестен в категория до 82 кг. Да, шампион е. Време е за сблъсък по муай-тай с малки ръкавици до 67 кг между Мартин Петков, който е една от най-големите надежди на българския муай-тай и е ръководен от Антон Петров и Кирил Синевирски. Той ще се изправи срещу испанеца Алехандро Отело от Академия Асенов Джим с треньор Мариан Асенов. Отело е шампион на Испания по муай-тай и вице-европейски шампион по К1. Бъдете сигурни, че динамиката в този двубой е гарантирана, след като той ще се състои с ММА ръкавици. В боксова среща от полусредна категория ще се изправят един срещу друг Илиян Марков Светкавицата и Никола Стоянов. Илиян Марков Светкавицата е един от петимата братя боксьори с фамилията Маркови в професионалния бокс. Само на 26 години той има зад гърба си 36 професионални матча, като повечето от тях преминават в Англия. В кариерата си Марков се изправил срещу топ имената на английския бокс, повечето от които са все още без загуба. И 6 му победи са регистрирани на българска земя, като най-впечатляващите му успехи са над Ангел Емилов и Борислав Занков в Боби бокса. Светкавицата все още е непобеден на родна земя. От друга страна пък Никола Спасов има натрупан опит в България и Англия. Кулминацията при боксера дойде, когато нокаутира във втори рунд Ашли Петигрю през септември на миналата година и записа до момента най-важната си победа в своята кариера. Откакто дебютира в професионалния бокс през 2022 година, Никола има натрупан сериозен опит на ринга и се счита за опасен съперник за всеки един опонент. Ще имаме възможност да се насладим и на още един матч-реванш в 57-то издание на Max Fight. Иван Нангелов и Иван Енчев се изправиха един срещу друг за първи път на Max Fight 53 в Арена София през април месец 2023 година. И след оспорван и динамичен матч, съдиите първоначално обявиха победа за Иван Ангелов. Малко след това обаче беше установена грешка, като стана ясно, че победата всъщност е за Иван Енчев. Оспорваният матч събуди от публиката и от двамата бойци желание за реванш помежду им, за да уточнят кой е истинския победител. Това ще е сблъсък по правилата на К1 в категория до 70 кг
И последния матч, за който ще си говорим, който всъщност трябваше да открие 57-то издание на Max Fight, е между друг възпитаник на Антон Петров Академи, Георги Спасов, който е носител на приза на Max Fight, изгряваща звезда за Muay Thai през 2023 година и направи своя дебют на професионалния ринг именно на Max Fight 55 в Свети Влас. Той трябваше да се бие по правилата на Muay Thai, обаче с ММА ръкавици срещу пловдивската надежда Християн Марокян с треньори Христо Христов и Марио Тодоров. Дебютира през юни 2023 година на Max Fight 54 с впечатляваща победа на професионалния ринг. Звездата на Bultras Muay Thai показва страхотен боен дух и умения и от тогава има няколко натрупани победи. Предстои да разберем какво ще се случи и срещу кого ще се изправи Марокян, в случай че Спасов не се възстанови до 57-то издание на Max Fight. Желая успех на всички бойци, надявам се да направят страхотно шоу за всички зрители и да се отърват с минимално малко контузии от своите сблъсъци. Не забравяйте да ударите един лайк, абонирайте се за моя канал с камбанка, напишете коментар и споделете видеото с приятели. Чао от мен и до скоро!